Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с най-негледаната поредица в моят канал. Да, не се базикам, това се оказа единствената поредица в канала, която няма достатъчно гледания, но все тая. На мен лично не ми пука, затова ще продължа да я правя. Става въпрос за поредицата най-очаквани филми, в която ви споделям за най-очакваните филми по месеци. В днешното видео ще си поговорим за най-интересните филми, които ще излязат през юли месец 2024 година. Така че ви предлагам направо да започваме. За това, на който му е интересно, иска да разбере кои ще са най-яките филми, които ще излязат през този месец, останете до края и гледайте видеото. За останалите, правете каквото искате и не ми пука. Първият филм, който ще излезе още на 5 юли, е филмът Максим. Лично на мен трейлърът ми допадна, ще е един доста интересен филм. Това, което успях да разбера за филма, е, че той ще е криминален хорър, което спада към моя любим жанр. Трейлърът беше наистина интересен и самата история става въпрос за 80-те години на миналия век и за една начинаеща актриса, която снима филми за възрастни, Максин Минкс, която най-накрая получава своя голям шанс в живота си. И тук пише: но докато мистериозен убиец преследва холивудските звезди, следи от кръв заплашват да разкрият зловещото и минало. Точно това е най-готината част. Почват едни кървища, едни убийства, така че смятам, че ще е един доста интересен филм, поне лично според мен. Продължаваме с още един филм, който ще излезе също на 5 юли, а именно Аз проклетникът 4. Значи няма какво толкова да си говорим за този филм, това е четвъртата част от тази поредица, поне се надявам да е толкова добър, колкото останалите три. Очаквам да е едно готино анимационно филмче, което да е забавно и, както казах, дано поне да не пада по-ниско от предните три части. Продължаваме с филмът Граф Монте Кристо, който се очаква да излезе на 12 юли. За тези от вас, които са по-млади, най-вероятно не знаете за какво става на въпрос, но по-големите като мен, аз съм на 30 години и по-възрастните от мен, знаят за по-старата версия на този филм, за Граф Монте Кристо, един доста добър филм, който е класика. Историята за Едмон Дантес, за затвора Ив и така нататък, това се изучава в училище, най-вероятно сте учили за него, но ако сте пропускали часовете, както правят повечето хора, можете да си пуснете филма. Така, трейлърът е добър, но аз имам много големи очаквания и просто ме е страх да го гледам. Мисля да го направя и ако се окаже достатъчно добър или достатъчно лош, за да може да го критикувам в някое видео, ще направя такова. Също на 12 юли ще излезе и филмът Покажи ми луната, в която главните роли ще бъдат изиграни от Скарлет Йохансън и Чанинг Тейтъм. Скарлет Йохансън, я знаете, тя участва в филмите на Марвел като Черната вдовица, една доста красива актриса, и Чанинг Тейтъм, който просто си остава динозавър по романтични филми и нещо подобно. Историята на филма ще се върти около НАСА и кацането на Луната. За това как те ще фалшифицират едно кацане, за битката между Съединените щати и Русия, Студената война, това е надпреварата, кой първи ще каца на Луната и така нататък. Абе, интересно филмче според трейлера, ще го гледам задължително и ако е достатъчно добър, и на него ще му направя едно отделно видео. Филмът Twister също ще излезе на 12 юли и аз наистина го очаквам с голямо нетърпение, защото изгледах трейлера, изглежда доста обещаващо, ще се разправя за природни бедствия, по-точно за торнада и за група хора, които ще се опитат да опитомят величествената сила на тази стихия. Интересно, ще има торнада, разрушения. Абе, един апокалиптичен филм. Изглежда интересен, също бих го гледал. На 26 юли тази година ще излезе филмът Дедпул и Върколака, т.е. Дедпул и X-Men. Така, Дедпул го знаете, най-вероятно сте гледали филмите, X-Men не съм сигурен, по-голямата част от вас би трябвало да са го гледали. На мен лично това е един от моите любими филми, които съм гледал като дете, за супергерои. Тук в главната роля ще се върне отново Хю Джакман, който е просто уникален, но самата концепция за двамата супергерои Дедпул и X-Men просто не ми харесва и филма не би го гледал. Пада се точно на рождения ми ден, който е на 26 юли и лично това не бих си го подарил като подарък. Така че да, може би ще гледам този филм, но нямам абсолютно никакви очаквания. Всъщност имам лоши очаквания за този филм.
Та това, скъпи приятели, са филмите, или по-точно най-интересните филми, които ще излязат през юли месец тази година. И можете да ми драснете по един коментар отдолу под видеото, кой филм вие лично очаквате с голямо нетърпение. Аз лично най-много очаквам да излезе филмът Twisters. Надявам се тази поредица да ви харесва. Както казах от самото начало, тя не е достатъчно гледана и все още се чудя дали да продължа да я правя. За момента продължавам, но може би в бъдеще да спра, тъй като от тези гледания аз изкарам все пак някакви пари, които лично тази поредица не ми вади нищо особено. Надявам се видеото да ви е харесало, ударете по един палец нагоре, абонирайте се за канала и се надявам наистина тези видеа да ви харесват. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Чао и до следващото видео.